Когато решихме да се занимаваме с бирпонга, т.е. да го популяризираме в България, ни хрумна идеята да имаме благотворителна кауза, по която да работиме, защото това сплотява хората. Освен това, по този начин помагаме на дечица, които наистина имат нужда. I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save it from tears, I'll give it to someone special.